Идеално. Трябва да има две кирички тук. Въобще всички теми от живота да бъдат засегнати. Но както знаете, неизменна част, ето сега на колегата телефончето му звъни, или може би не му звъни. Това са рисковете на живото предаване, уважаеми зрителчета. Но другите рискове на живото предаване са, както много добре знаете, движението. Добре, знаеш какво, остави ги тези неща. Режими, джунгли, това няма никакво значение. Я разкажи за твоите успехи в канадската борба. Да. Ами в Перник се проведе националното по борба за мъже. Перник. Искаш да ти подаря един опит. Трябва да сменим или да не удръж микрофона. Да. Добре, а като го правя това как? Така трябва да се гледа. Да, то просто беше само да не трябва да става. Добре. Така катваме. Кат. Добре, без да спираме. Да, иди малко назад. Нищо. Да. Искаме етка на плъч напред. Ама гледай, камерата е с озъби. Давай. Идеално. Каква физиономия имам? Добре. Кът. Това беше много гадно. Не така, значи в нашето студио вече се намира. Дай да малка кратка пауза, че много се разпилях, да го направим от начало, без да спирам. Пауза. Уважаеми, така. Без да спираме, върни се в студиото, вземи шапка. Чак, върни се, малка пауза. Не бе, излез извън кадър, излез. И си изми лампата. Да взема лампата и шапката. Бързо до 3 почва, да. Тук кърпваме. Така. Аз напускам, уважаеми зрителчета. Спря да